Около 9.30 часа за 10 минути беше затворен под Балканския път в района на Калофер. Ако няма никаква реакция, тук ще направим лагер, ще направим барикада за неопределено време. Така че, каквото сме казали, ще го направим. Калофер има вода за по 1-2 часа на ден, а дори тогава хората казват, че е негодна за пиене. Проблема е огромен. Водопровода е стар, некачествен и всеки ден стават повреди. Когато има вода е некачествена, мога да кажа, нито за готвене, дори не и за къпане. Диана има две малки деца. Казва, че от години не може да се грижи за хигиената им нормално. Когато я налея, предстои ми най-малко, не повече от половин час и водата ми се отаява кал на коритото на малкия. Наливаме си вода от местност Паниците, за да го изкъпим. Водата за пиене му я купувам и за храната, защото водата е негодна. Калоферчани искат изграждане на пречиствателна станция. От общината са им обещавали многократно, но до днес не е направена. Сега, следващия планов период, 2021-2027, Калофер ще бъде включен в нов интегриран проект с други 7 или 8 населени места, за да може да подминем още 30, дай Боже, 50 км водопровод. Според ВиК Пловдив, ремонт тази година ще има на три от проблемните улици. Хората от своя страна се заканиха, че ако обещанието не се изпълни, блокадите няма да спрат и ще станат постоянни.